Здравейте и добре дошли в новото видео. Какво става, хора? В днешното видео заедно с Ради ще отговорим на вашите най-задавани въпроси относно готежа ни. Наистина въпросите бяха много и съм подготвила най-задаваните, на които ще дадем отговор сега. Готов ли се да започнем? Само с призвука на телефона съм. Да, спирам се да няма известия. Първият въпрос е към теб. От колко време обмисляше предложението? Така. Преди да кажа от колко време съм обмислял точно как ще стане предложението, искам да кажа, че си бях обещал на себе си най-вече, че ще предложа Нива 2020. Още в началото на годината, когато стартира, още преди пандемията, преди всички тези неприятни ситуации, си казах, че това е годината, в която ще предложа Нива, просто защото числото 2020 много ми харесва, емблематично е и също така тя самата в тази година навърши 20 години, така че просто си го представих, че ще се получи доста добре като символика, като комбинация на събития. А мислиш ли да е точно на рождения ден, защото стана 20? Не, това в последствие си го реших. Като цяло, когато стана това нещо с пандемията, малко така се обезкуражих, демотивирах се за предложението, защото просто не знаех как ще се стекат обстоятелствата, докъде ще ескалира тази ситуация. Дали ще имаме лято, дали ще може да излизаме свободно. Да. И за щастие, нещата лятото се нормализираха до голяма степен, което съответно, нали, позволи ми да мога да мисля в тази насока, успокои ме. Така че още взето, когато нещата се нормализираха, в началото на лятото започнах да обмислям по-конкретно как ще се случи предложението. Реших, че ще е най-добре да бъде на рождения ти ден, когато навършваш 20, защото ще мога да съчетая двата повода. Да, и в същото време просто имах достатъчно време по този начин да мога да помисля по-конкретно как ще се случи. Като за начало знаех, че искам да бъде на балон във въздуха, т.е. знаех... Той влезе ще... в един друг въпрос, да, продължи си, който е как реши да бъде точно такава изненада. Да. Давай набро. Общо взето знаех как искам да направя предложението. Избрах да бъда на балон във въздуха, защото самото предложение в такава ситуация е символично. Нависоко сме, във въздуха, на всичко, което губи значение, когато сме заедно, когато тя е до мен. И също така за пламъка на нашата любов, защото, както може би знаете, балона за да лети, за да може дори да поддържа нивото, на което е, трябва да се пуска от време на време огън. Пламък, за да може да се поддържа някаква температура, доколкото разбрах, не разбирам супер много тези неща, но общо взето балона по този начин се издига във въздуха на основата на огъня, който го поддържа, и общо взето това е... И пламъка на нашата любов никога да не угасва. Да, това е символиката, за да може постоянно да сме заедно, да летим на всичко, което съответно ли няма чак толкова голямо значение, колкото ние това да сме заедно, да сме... един с друг, да се разчитаме, да се обичаме и всички тези хубави неща. И да се върна малко на предишния въпрос. Добре. Който беше какво? Как съм решил да ти предложиш? Как реши да ѝ предложиш, да. Да. Да се върна на този въпрос. Специално за организацията на събитието, честно казвам, малко се позабавих и заради това малко беше напрежение към края, защото месец преди това нещо да се случи, започнах по-сериозно да организирам нещата, защото изискваше голяма организация, пък аз дори не знаех откъде да започна. Но благодарение на... въобще на това как нещата се стекоха, хората, с които се запознах, на Пламен по-точно, наистина нещата успяха да се случат дори повече от добре, за което съм много благодарен и на Бог и на всички, които се включиха в организацията, наистина стана по-добре от очакваното. Гледай, да, пчела. Някаква пчела не знам сигурно. Хареса си микрофона. Да. Добре. Отговорихме на два въпроса всъщност. И сега в тази връзка има много въпроси дали съм очаквала да ми предложиш. На самия ден, на рождения ми ден, не очаквах. Ако по принцип питате дали съм очаквала предложение, да, очаквах да бъде тази година, въпреки че много пъти, когато съм го питала, нали, говоря си като цяло за сватбата, как ще изглежда, така нататък, викам и да, не, няма ти предавам тази година. Аз всеки път казвах, че няма да бъде тази година, просто от обстоятелствата са кофти. Да, не го казваш година, с... нали, да стане тъпо. Аз нарочно го казвах, за да може, нали, да не очаква.
възможно най-малко да... Въпреки че аз очаквах да е тази година, не знам, за това. Просто очаквах. Ти каза, че в деня на рождения ден... Да, ще... сега ще кажа. Добре, давай. В самия ден на рождения ден, може би когато ме събуди в 5:30, цялата подготовка личеше си на лицето ти, че си много, не знам, притеснен малко. Mm-hmm. Да, доста бях. И усетих, че може би това предстои. Не бях на 100% сигурна. И после, когато ми завърза и очите, и докато пътувахме там, отново усещах, че може би ще им предложи сега. Обаче след това, като ми развърза очите, вече като се качихме на балона, хората, навярно са гледали видеото, вече летим, половин час минава, нищо не се случва и аз викам, явно няма да е сега. И вече човека казва, че ще слизаме от този балон и още продължаваш да не ми предлагаш. Доста време сме летяли, докато аз обмислях кога точно да започна с предложението, защото супер много се бях притеснил. За мен полета беше, сякаш минаха само 2 минути, т.е. в рамките на 2 минути беше полета за мен. И за това нищо не говориш. Аз за това нищо не говорих, бях просто толкова притеснен, че дори не съм усетил как сме летяли въздух толкова много време. Пък ние половин час поне сме летяли. Ами за мен беше дългичко сега. Да. Супер беше полета, но за мен си беше едно 30 минути. Да, и какво и ти, като видя, че вече си летим много време и аз нищо не прави и мълча, сам викаш, значи. Да, смисъл. Може би няма да е сега, да. И изведнъж точно, когато между другото си помислих това, че няма да е сега, след 5 минути си изведнъж, любов. Да, ами защото пилотът на балона ми направи един такъв лек намек, че отиваме към града, към Казанлък и... Да. Тоест, ако навлезем в града, няма къде да кацам, което означава, че съвсем скоро ще кацаме преди да влезем в града. Да, му е знак вече да действа, да, че... Да, ми знак и аз си казах, ами... А защо се чудил толкова с време? Като вече ти си купил пръста, той бил в джоба. Защото не е толкова лесно, в смисъл, осъзнаваш, че... Изисква доста смелост, защото осъзнаваш, че това е някаква супер важна крачка в живота. Така и всеки мъж и момче би трябвало това нещо да го приема, нали? Да. Не е като на шега, защото пък не е хубаво да го приемаш. Всяка жена, докато предлагам, после, нали, се раздена с това момиче. Не, това е сериозна... Трябва да си го реши. Към момичето и... Да, важно е да си сериозен в това отношение, да си го преценил добре, което аз го бях направил. Просто самото предложение е да паднеш на колене, да започнеш да казваш всички тези неща, се изисква смелост до голяма степен. Доста голяма доза адреналин имах, усетих в себе си, което беше интересно. Повече отколкото скочи със самолет. Да, сякаш щях да скачам от балона, само че без парашут. Такова чувство имах. Да, но просто като нямаше на къде да ходя вече и осъзнах, че ще кацам. Няма на къде да ходя, край. Да, реших, че трябва да се действа. Аз си го бях решил, ще го направя. Да, просто, ти вече си подготвил всичко. Просто бях толкова много притеснен, че дори не знаех как да започна, но се получи много добре. Аз после като си слушах речета, аз мислих, че ще обърка между другото. Но после като я слушах, направя, бях нанизал. Да. Много добре. Много вечерта то преди... То може би и това ти е било председател, вечерта... дали всичко ще кажеш ами, както да, трябва. Да, дали ще го кажа както трябва. Аз постоянно, докато... Нали, си го повтаряш, да, си го повтарах, но... като стихотворение. като стихотворение, да. А вечерта преди рождените ден, преди предложението, си бях написал тази реч. Тогава я измислих. Не е като, да, не е като да е било тоест, много... Тоест нямал си много време да запомниш. Не. И така. Всичко беше супер. Но, да, всичко минало. По-добре мисля, че не можеш да стане. Това е перфектно. Ако бяхме нанизали пръста нагоре на... Не може да има идея, по-добре, ама... Няма значение, пръстена е тук, не съм го сваляла вече, откакто го разшириха малко. Следващият много задаван въпрос е, кога ще има сватба? Кога ще е сватбата? Сватбата ще е скоро. Не искаме да бавим тази сватба, мислим да я направим другата година, защото какво ще... Не, защото едва не искаш. Много да се оженим. Да се омъжа. Ами просто, защото много хора... Стремежа си да стане всичко перфектно, нали, казват има време и минават години след този годеш и сватбата все не идва. Да, важно е да не се изпуска момента и сезона за сватбата след годежа, затова ние сме го решили да го направим. Не да бързаме. Да, не да бързаме, не да е възможно най-скоро, но в рамките на така скорошно време, да, т.е. 2021 със сигурност ще бъде сватбата и понеже искаме да е в сезон, когато е по-топличко, когато, нали, съответно навън е приятно времето. Мислим да е пролета към лятото, т.е. май-юни месец. За дата не сме решили, просто май или юни, когато времето се стопля. Да. Да. Тогава ще е най-вероятно. Но още нищо не знаем, разбира се, не сме всичко, почнали подготовка. Дано всичко в света да е нормално. Наистина да е благоприятно, защото тази година не беше за подобни събития, но вярваме, че всичко ще е наред. Да, гледах една снимка наскоро.
покани за сватба 2020 година. Маска, отваряш маската на вида като свитък, отваряш покана за сватба с маска. И го пращам. Всеки да си носи маска. Чакайте, чуйте, пращам го на майка ми и тя пише да бе. Във връзка с сватбата, предпочитате голяма сватба или малка? Също често задавам въпрос. Ами, лично аз предпочитам на сватбата да присъстват хора, които са ни близки, които със сигурност познаваме. Не просто да запълним някаква бройка, да кажем искаме 200 човека сватба, искаме огромна сватба и да, просто да присъстват искаме, някакви хора. Не искаме едва ли не да правим нещо като грандиозна сватба, просто да се докажем пред някой, да изглежда, че е много голяма, че е много... Да. Вероятна сватба. Тя пак може да е невероятна с по-малко хора. Да, тя пак хора. Може да се получи много добре, просто защото има хора, нали, които едва ли не искат да направят нещо мега голямо, за да може да. Другите да ги видят в добра светлина. Не знам, аз просто съм чул за такива случаи и накрая излиза така, че хората, които са поканени, половината от тях дори не ги познаваш, не си ги виждал. Да, ние лично не искаме да се получава нещо подобно. Искаме хората, които ще присъстват там, да ги познаваме лично, да знаем кои са. Да са хора, които наистина така са ни близки до сърцето, близки в живота. Естествено няма как всички хора, които ще присъстват да бъдат такива, защото родителите ни ще се поканят някакви роднини, приятели, които ние не познаваме директно, но въпреки това искаме по-голямата част от хората, едно 90% от хората наистина да са близки хора. И вярвам, че ще така, когато седнем да пишем списъка с хората. Тоест, не искаме голяма сватба. Тя може, тя може да се получи голяма в последствие, не знаем все още. Да. Като седем да ги пишем всичките те. И последващи ще взети други хора, да. Така че по-скоро куним към по-отбрани хора, по-малко сватба, да. но не можем да отговорим като бройка дали ще бъде голяма или по-малка. Да, ще видим. Ще видим. Може би най-задаваният въпрос е: мислите ли, че сте готови за това? Мислите ли, че сте достигнали възрастта да се сгодите? Не мислите ли, че сте млади за годеща? Ива завърши скоро. Аз лично не смятам, че сме млади, не смятам, че сме избързали. Не, виж, ние сме млади. На смисъл, казвам, че не смятам, че сме млади за това нещо, да, т.е. не е нещо, което е неправилно според мен. Да. Дори всъщност, според мен много хубаво, че сме се сгодили на тази възраст, че ще може така официално, заедно като семейство да си прекараме тези млади години в израстване, в угрижване един към друг, към градене напред и нагоре заедно. Защото това е идеята в живота, идеята е не да градиш сам, не да чакаш прекалено много дълго време, че да кажеш на половинката си, че искаш да бъдеш до края на живота си с него, с нея. Защото много чакане, накрая мога да излезе така, че ти просто да изпуснеш този човек, да изпуснеш сезона, защото за всяко едно нещо в живота си има определен сезон, определено време и много хора, за съжаление, правят грешката да чакат прекалено много в страха си от това, бе, дали наистина трябва да предприема тази крачка, ама не трябва ли да изчакам още, ама не трябва ли да имам повече пари, не трябва ли да имам дом, не трябва ли да имам какво следващо си. И така целият ти живот преминава в чакане, в страх от това какво ще стане, ако ти предприемаш тази крачка. Аз от много други ситуации в живота съм научил, че това нещо е безсмислено, че не работи за твое добро, а напротив за твоето нещастие, ако така мога да се изразя. Така че е хубаво да се действа на време. Естествено, нали, трябва и да е разумно. Т.е. аз, за да предложа Нива, аз знам, че това е човек, с който искам да си прекарам живота, че тя е момичето за мен и че искам заедно да градим напред и нагоре и че няма нещо, което да ме спира, че да не й предложа. И не мисля, че в този случай има смисъл да се бавя с предложението, защото даже според мен, след като ние се оженим, след като вече станем официално едно цяло, живота ни дори ще стане по-лесен, нали? Не по-лесно гледна точка на това, че по-лесно ще ни се случват нещата, естествено да имаш семейство, не е лесно, особено когато след това дойдете децата, но просто стане по-хубав и... Любовта ни ще бъде по-силно. Любовта ни ще бъде по-силно, доверието ни един към друг ще бъде по-силно, защото мога да ви кажа, то може би тя ще го каже по-добре, но ако дарено момче, ако дарен мъж чака прекалено дълго време и се чуи дали да предложи на дарено момиче, то от срещната страна момичето, жената започва да губи доверието си към мъжа, започва да се чуе, бе, този дали ме обича наистина, дали не ме обича, що не ми предлага, защото всяко едно момиче, всяка една жена, която е с човек, очаква... който обича и той съответно не я обича и двамата са
заедно от немалко време, иска да се сгоди. Да. Иска мъжа да й предложи да станат официално семейство. Но мисля, че всяка това са нормални неща. Аз съм разговаряла с много момичета, предимно по-големи дори от мен, на 25-26 дори и повече, които са като радват се за мен, но също време може би им става тъжно, да, за това, че те са дори по-дълго време, 5 години, 6 години вече с половинката си и не са все още не са достигнали до там. Да, защото то не зависи от тях, не зависи от момичето. Това е крачка, която мъжа трябва да предприеме, момчето трябва да предприеме. Така че моят съвет към всички, които имате приятелки от дълго време, знаете, че искате да прекарате живота си с това момиче, знаете, че това е момичето човек за вас. Да, знаете, че това е вашия човек. Не се бавете, предприемете тази крачка. Няма нещо по-хубаво това да покажеш официално пред момичето, пред света, че искаш тя да е твоя, ти да си нейн и просто да прекарате живота си заедно. В крайна сметка, както казах, това е смисъл на живота. Смисъл на живота не е в трупане на пари, не е в чакане, не е в перфектния момент, защото такъв не съществува. И в чакане на перфектния момент е много възможно да изгубите всичко, което всъщност има значение. Абсолютно. И дори сега, когато вече сме сгодени и почти всички наши близки знаят хора и така нататък, много често ме питат: чакай, ти на колко години си, не си ли много малка? И аз съм като, станах на 20. И те са като, е добре, как на 20 години? И много очудени. И аз съм като, ами с приятеля ми вече сме 2 години и нещо заедно. Мисля, че за тези 2 години не мисля. Аз съм убедена, че той е човека за мен, защото, вижте, 2 години е достатъчно време, ти разбереш дали искаш да си прекараш живота с този човек, а не просто да си губиш времето. Защо си с някой, ако искаш да си губиш времето с него? И аз им отговарям така и те са като, да, просто не знам, аз на твоята възраст исках да си поживея малко с приятели. Виж, те имат семейство, но са като много си малко, исках да поживей си малко и после да се жени. Какво означава да си поживееш? Именно. И аз ги питам, какво значи да си живея, да се напивам, да ходя с... Ние сме вече с мисленето, че всичко, което правим, ще го правим заедно, че няма да го правим по-отделно. Тоест, примерно, нямаме ситуация, в която аз съм искал да ходя на дискотека, тя не ми е давала, аз съм ми казал, искам да си поживея, моля ти се, посниме, искам от тя се напия. Да. Тоест, ти обичаш половинката си, обаче, ей, той не ме пуска на дискотека, аз искам да живея. От тия гледни точки съм си поживял преди и то дори съжалявам за някои неща. Тя не, и въпреки това не мисля, че има желание за това. Не, няма желание. Аз имам желание точно за това да създам семейство и вече се радостим да предприемем по-големи неща в живота си. А не просто да бъдем гадженца, да ходим по някакви дискотеки. Има хора, които са гаджета, момчета и момичета, мъже и жени, които са гаджета от наистина... Мъже и жени. Добре, има двойки, които са гаджета от доста дълги години. Наистина, доста дълги години. Ми говорим и за 7-8 години. И просто може да се забележи как в такова взаимоотношение наистина нещата не са както трябва. Разбира се, това, че сключваш с някой брак официално, не значи, че всичко ще бъде както трябва. За съжаление, има много разведени семейства, много разводи. И нали, това е другата предпоставка, хората да казват, абе, не бързате ли много. Защо ще се жените, ама може да не се жените. Хейтерите пишат на 20 сгодена, на 25 разведена. Да, ми пишат хейтерите. Защото това просто е наложено. Тоест няма, и то не само в България, в световен мащаб. Просто няма правилните модели, правилните ценности за едно здраво, здравословно семейство. И много се надявам ние наистина да бъдем един добър пример за правилно семейство, за здрава основа. Аз не се надявам, аз го вярвам, че то ще е така. Да. Ще работим върху това. Със сигурност не е лесно, но вярвам, че с помощта на Бог, с помощта на вярата и правилните действия ще успеем да изградим това. Друг много задавам въпрос. Мислите ли да имате деца скоро или когато и да е? Кога мислите да бъде? Момент. Аз честно казвам, не мисля да имаме деца скоро. Чакай първо за жени. Ето, сега мога да кажа. Само на 20 съм. Нека още малко време да мине, да станем време. Семейство, да се оженим, да мине малко повече Както време. Както казах, за всяко нещо си има сезон. Да. Разбира се, когато му дойде времето, когато стане. Смисъл такъв. Сега аз нямам определена възраст, която да кажа на 25 искам да имаме дете. За конкретна възраст. То може и на 22 да имам дете. Знаеш, кое е смешно сега, като казах 25, че когато започнахме нашата връзка и започнахме да си говорим за тия неща, още за женене, за къде ще така нататък,
Тя ми казваше, о, аз... Това беше само да подчертая началото на връзката. Да, аз, значи, минимум 25 години. Защото това... ми беше насъдено от хората, че да, трябва и ти дори да не си по-голяма. Можеше, и тя дори не можеше да ми обясни защо иска да чака до 25 години. Не мога, да. С години можеше, обаче си беше казал 25 години. После, лека по лека започна да снижава 23, 22. Казах, колкото тебе, нека да съм на 22. Ето сега 20 година. И на 20 най-вероятно ще си и омъжена вече. Ами, ако го направим май-юни, още ще съм да, на 20. Значи... И мога ти кажа, че сега съм много по-доволна, отколкото предните ми разсъждения на 25. Ами, защото не, и ти не си знаела защо разсъждаваш така, просто така си свикнала, така хората си чувала. Хората около мен така говориха. 25 се жениш, 30 можеш да родиш и така. И баба да. Вече става. Как реагираха родителите ви, когато им казахте? За едно нещо малко ме яд, че по време на влога, може да гледате влога от Годежа в канала на Ради, линк ще има долу в описанието, не записахме как се обаждаме в същия ден на родителите и им казваме новината. Защото те бяха първите хора, които разбраха, моите родители, неговите знаеха, преди той че, да предложи. Да, моите родители знаеха, че ще предложи на този ден. Да, извънахме на моите родители, обаче трябваше да пуснем карта, просто да чуем... Трябваше баща ти най-вече да го запишем. Да, как първо, нали, казва... Да си ми жива и здрава момичето ми, нали, на 20 години, кога стана, измъж, имаме новина. Сготихме се и той ти, нали вече, и само трябваше да чуете просто гласчето му как започна да се прави, почна да подсмърча на телефона. Вика, карате ме да плача сега. Да, карате. И мама по същия начин. Да, беше наистина много яко. Нищо, ще направим отделно видео, в което... О, да, мислим да направим отделно видео. Тип блиц интервю с родителите ни, ще им задаваме въпроси, свързани с Годежа. Може да напишете долу в коментарите, дали ще ви е интересно. Може също така да зададете въпроси към тях, които ние ще им зададем всъщност ден, но просто да имаме конкретни въпроси, така че и на вас да ви бъде интересно за гледане, да отговорят нещата, които и вие искате. Мисля, че ще се получи много, много готино. И аз. Какви планове имате за бъдещето? Къде искате да живеете? Къде искаме да живеем? Със сигурност в България. Не толкова със сигурност в София или някъде другаде, но най-вероятно като за начало в София ще живеем. И начина по който си представяме един ден да живеем е в спокойно място около София или пък може би някъде другаде, но просто така по-отцепено място. Да не в къща. Града. Да, в къща. Да има басейн в къщата, да има морски свинчета, голям двор, куче, да. Басейн. Това ни е така мечтата за място за живеене. Да. Много се надявам, че ще се случи. Да, и аз. И също и къща край морето, защото морето ми е слабост. Една вила на морето, аз също много обичам морето. Не си от морето, обаче го обожаваш ти. Да, да. Една къща на плажа, ако още това е възможно. Щаш си? До пясък. Представям си го, сънувала съм го нещо. Но ще е така, да. Беше ли неудобно на Ради да ти предложи присъствието на трети човек, при това непознат? Да. Всъщност това беше една от главните причини да трябва да чакам толкова дълго време, защото просто като има трети човек, буквално между нас, който не ми е познат, не ми е близък и е малко скуфозно. Но няма как да не го има, защото това е пилота. Да, все пак това е пилота. Ако ни пусна двамата да летим с това балон, ще отлетим сигурно в космоса. Да, и на мен ми беше малко неудобно, когато ми предложи, нали, естествено, зарадвах се, насълзихме се очите и така нататък, просто, да, различно е, когато и друг човек е между теб. Да, аз издържах емоциите, издържах си чувството точно, защото имаше друг човек и просто е малко сконфузно, това е. Да, но предполагам и ти да така, но... Прави, да. Да, въпреки това не е като... Въпреки това пилота беше готин. Да, не е като да ни е попречил нещо. Да, или даже, да гледа тъпо. Даже беше много готин. Да, беше много готин. Надяваме се отговорите ни да са ви били интересни и полезни. Ние приключваме това видео до тук. Може да цъкнете палец нагоре, ако видеото ви е харесало. Също се абонирате за нашите канали. И ви очакваме отново в следващото видео, което не знам дали сме заедно също в следващото видео, но може и да сме заедно. Както дойде. Да, както дойде, така че ще се видим в следващото видео. Аз не казвам peace, мога, но... Okay, peace, goodbye!